Без газ, бе! Без газ! Изключи скорост, бе! Изключи скорост, бе! Ти! Ей! Изключи скорост и дай му вулано, барай! Айде! Айде! Изключи скорост! Оператору му е студ на ръцете. Нема може. Трябва да въртиш, дай газ, айде! Давай. Чакай. Той Ники и окопава се. Той да излезе назадно. Мани въжето там. Да. Давай, човеко назад. Дърпай въжето. Ти чудани. Студ ли ти е, бе? Това е затавацията. Вие за сефте, така че... Значи да си държиш от това. Айде пак. Ханчо, гледай колко на мота, до некъде разпъвате на мота, се пак въжето да не е на една страна само. Давай, на барабана. Но обратно, о! Айде, пойде! Така е добре! Излиза леко поле. Много е снег, еба си маги. Не е пропаднал до долу, имаше 50 сантиметра. Да го забравят направо. А? Да го забравят! Това си майката, много. Гледай въжето, бе, Данчо! Много ли го гледа? Ама ще спре, че го пренамотаме. Нема. Нема, но ще го подкара. За лоби! Тя какво става? И не е въобще пропаднал. Не стане, бе, банда! Колко и да биете, няма стане! Много, много дълбоко! То се вижда. Нека лоби, колко лоби, мога ли да ден напред? И за какво ще правиш напред? Потъпкам! Стига си мрънтял! Питам те да въжете олабено ли? Олабено е! Айде лекичко! Стига толкова, глупна! Не, много е. Ще го пробиеме.